Направо ти го пускам сега. 10 секунди. Три, две, едно. Браво. Стягай. Браво, Ванко. Събери краката хубаво и тогава пускай. Браво. Ай, можеш я тая. Твое е. Браво е! Чакай, чай. После ще я снимем, нали? После мога да снимем. Добре. Ох, чайчик се изправи, ми стана лошо. Че ми стръпнах краката, аз ще чекам. Балката прави как се изгорява. Не бе, снимай го. 125 пулс. Ако щете ми вярвайте. И се качва. Слушай, тази съм камерата. Някаква инфаркт ли беше това? Колкото има още. Имаш ли? Снимайте само да. Чай и ловко да снимем така. Добре, махай ги. Не махай тази, няма смисъл. 10, 10, 10, 10. Ами ако вземи някой. Не знам така дали ще стане, брат, сега. На? Не знам дали ще стане. Бела, ако сега си пръзни екрана надолу, ще му спре ли клипчето? Не, няма, не съм пуснал самолета. Да, на колелцето, да и на гребането. Нека да не сме го играли. Не би трябвало да се спре. Нали? Ама внимавай. Ама да. Добре. Ух. Махни тази само и почивай. Ти имаш ли такова на колко трябва да си от това? Ванка, 2 минути почивка имаш още, знаеш, сега трета минута. Сега трета, сега след четвърта. Само, че така майна, е така трябва да си, брат. Защото да може да се гледа и гребането, или по-назад трябва да мине. Е така. То се вижда. Ако доближат, ще се види. Базва имаш една минута, обуви се. Да ти броя, нали? Чакай. Бел? Бела? Аз трябва да приближавам телефона там да се виждат калориите. Трябва да се виждат тук, бе. Ще се вижда. Дали? Да. Освен да го... Не знам. 30 секунди. Няма как да доближаваш. Но тук
тръстарите ще се виждат ли? Ще го върта. Леко. Мисля оверхед. Трябва да се вижда, нали? Ванка 8 секунди. 3. Това да е, чакай. 5, 4, 3, 2, не барай дръжката, 1, давай! Да. Сега не знам дали те ще могат да се на коло. Челайте да видите. Вижда се, бе. И аз ми ще се виждам. Дай, Банка. Фащай, фащай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 и 1. Айде, давай. Давай, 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 давай. Айде, Ванка, давай. Давай, давай, давай. 3 минути и 6 са минали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Няма да пускаш. 9. Давай, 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 хващай. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Айде, Ванка, давай да върват калориите! Трябва да почивам, аз се разцепих нещо, навеждане, ушколети, опозитивки. Шима. Шима. Айде, Ванка, натискай, натискай. Не, сега
Наведнъж ги прави, хващай. Давай, сега ще трябва да натискаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сядаш и почваш. Го места. Отделки. Ще идеш много да претрима. Ще се бъде, не свичам да стартирам. Не свичам с ними, броя. Сега ще да слуша тук. Да. Овчат си, да. Сега как да му висна? Как да бъдем 10-95? Нямам как. Да. Шест 40 са минали. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хайде, спринт. Можеш, Ванка, давай, давай, давай. Средния много лесно. Не съм наклонила цяло. Аз цяло съжалявам, че го гледам. Ще се притесна повече. Хващай веднага. Последни са, айде. Давай, Ванка. Едно, две, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Браво! 8 и 20. Какво трябва да снимаме? Това ще видиш. Това трябва ли да го снимаме на щангата? Само тази щанга сниме. Да, чайше. Както дървето. Две подписа. Краката на съпутни. Те калории, малории, ще се снимаме, нали? Те вече са 10, така че. Спирам го.